В момента се намирам в Циговчарка. Това е една къща за гости, която се казва Лидо. Собствениците са едни страхотни хора, които винаги се отзовават и гледат да ти помогнат с каквото могат, понеже аз пътувам с скутер и имах технически проблем с него, да не спадаме в подробности какъв е. И хората от страна на Иван, който е собственикът, се отзова. Човека не разбираше от мотори, от сервизи, но имаше достатъчно познати, извъня доста телефони и доста ми помогна, за което съм му ужасно благодарен. И затова искам да направя това видео, за да види. Затова правя това видео, за да ви покажа каква страхотна къща и какво невероятно изживяване може да имате тук, ако искате да починете на спокойно място, с барбекю, с механа. Доста е... Ето тук има място, за да седнете сутрин или за кафенцето или вечер за вечерята на прохладно. Двора е доста приятен. Ако сте с мотор, има къде да го държите. На заключено място е страхотно. След като влезнете в хода, надолу ви води към механата и барбекюто. Имат си прекрасно дворче. Сега ще го видите. Ето тук си има тоалетна, има си механичка. За зимата е доста уютно. Ето тук, като излезете на двора и ще достигнете до външната барбекю зона, което е доста автентично и има всичко необходимо да си направите прекрасно барбекю с вашата компания. Погледнете каква хубава пещ. Тук ви показвам вече и къщата как изглежда отстрани. Външно контакти, самата визия на къщата, колко е спретната, подредена. Мисля, че е доста добре като място, като локация, така че ако имате път насам, можете да се възползвате и мога да ви гарантирам за това нещо. Има място за мотори да паркирате, ако сте мотористи. Ето това е стаята, в която бях. Мисля, че изглежда доста уютно, чистичко и свежо. Благодаря ви за гледането. Надявам се този влог да ви е бил полезен и да посетите тази къща. Наистина няма да съжалявате. Напишете ми в коментарите какво мислите.